Здравейте, приятели! Днес ще си направим електрическа верига, по-точно успоредно. Това ще бъде втора част от електрическите ни вериги. Последния път разгледахме последователната верига, направихме, всичко работи. Сега ще направим успоредна. За целта ще ни трябват същите две светлодиодчета от коледни лампички, 4 удължителя, прости жици. Само ако светлодиода ви няма такова кабелче, което продължава, 6 е препоръчително, аз имам, така че 4. И батерия, най-важното. Сега ще оставим за настрани малко, понеже ще работим с светлодиодчетата и удължителите. Нареждаме ги така една над друга, за да ни е по-лесно. Взимаме една жица по избор, която и да е, и я свързваме към единия край на единия светлодиод. По-добре горния, за да са по-организирани нещата. И други. И взимаме другия край на същата жица и го прикрепяме към единия край на другия светлодиод. Както са така. Десен и ляв. И ги прикрепяме с една и съща жица. Готово, най-накрая. Така, същото правим с другата една жица. Може и да го отрежа това нещо, защото много става дълго. Защото това пак се откачи. Готово. Така трябва да ви изглеждат лампичките, когато свършите с първите две стъпки. Един кръг трябва да бъде. Това се ми плаши, че не е свързано. Ето така трябва да изглежда. Сега взимаме последните две жички и ги свързваме към тези двата края. Взимаме едната жичка и я свързваме към този край. Това може също да отрежем, защото стана много. Готово с едната жичка. Сега с другата. Готово. Сега взимаме батерията, слагаме я и свързваме двата края. Напираме. Светнаха. И ако забележите, светят по-силно от последователната верига, когато направихме две жички в последователната верига. Така е, понеже всяка лампичка си има всяка собствена верига. Так, пример, аз трябва с нещо да ги фиксирам, не съм си взел. И се откачи, но същия принципа. Ето така. Електричеството тръгва от тук и се разделя на две посоки. Тоест, ето така се върти и ето така се върти. Тоест, всяка крушчица си има своя собствена верига. И затова светят по-силно. И ако махнем едната, електричеството пак се тече, понеже тази е блокирана, но тук все още има ток, се върти. Не като при последователната, ако махнем едната, всичко ще спре, понеже веригата се прекъсва. Това беше за днес, приятели. Надявам се да ви е харесало. Чао и до нови срещи!